децата си отиват, защото няма достатъчно къде да работят. И всъщност това беше един от ни беше да решим проблема с това, че липсва достатъчно работна ръка, липсва квалифицирани кадри, има нужда от подкрепа на трайно безработни или най-вече на младите хора. По наше проучване до този момент в нашия регион има много липсва на квалифициран състав и по този начин ние насърчаваме компаниите чрез този механизъм да обучават и допълнително да квалифицират за своя сметка своите служители. И по този начин на нас се гарантира по-добре образовани и с по-добри работни навици специалисти, които да се реализират на пазара на труда. Ето как един механизъм стимулира. Тези методи работят като се сподели отговорността между възложител, най-общо казано, и изпълнител. Тогава, когато възложителя е готов за да постигне по-добър резултат от това просто да придобие стоката или услугата, да заплати малко повече, споделено с изпълнителя, но да придобие един социален ефект. Било то работниците в съответното предприятие или предоставящи услугата да имат по-добър стандарт на живот, било в това да се намали броя на бездомници или пък безработицата. Именно това е да достигнем баланса. Всички се опитваме да постигнем устойчиво развитие на нашите общности, на нашите общини в